Трябва ти бебешка количка, която да става хем за мола, хем за парка, хем за страхотните ни улици и тротуари. Тогава спри и виж Ivy 2.0 от Руан, защото тя е лека. Само 11 кг, маневрена, зигзаг между препятствия, никакъв проблем. И свръхпроходима, снабдена с висококачествени амортисьори, които поемат всяка неравност с лекота, а перфектният баланс на центъра на тежестта прави движението стабилно, плавно и сигурно. За още по-голям комфорт и предните колела са снабдени с амортисьори. А виж това прозорче за наблюдение и изцяло магнитното покривало за бърз достъп до бебчо по всяко време. Летните разходки са предизвикателство, но и за това е помислено, с перфектна вентилация. И това далеч не е всичко. Само виж окомплектовката. Започвам с иновативния 3D Air матрак. Той е хигиеничен, лесен за почистване, без да задържа кари, микроби и мръсотии. Но най-важното, изключително добра опора за незрялата костна структура на новороденото. А ето и останалите аксесуари. Любимата стойка за чаша, дъждобрани комарни, които прилягат и на двата коша, и практична подложка за преповиване. А какво ще кажеш за кош за новородено, който може да се сгъва? Така ще спестиш много място по време на път. През лятото слънцето може да е прекалено силно за нежната бебешка кожа. Затова в комплекта ще откриеш практична тента, която осигурява необходимата сянка и защита. Дори по време на най-слънчевите разходки. А ето и страхотния седящ кош. При него лесно регулираме височината на коланите, които са с магнитно закопчаване. Има също напълно легнало положение и просторен удължаващ се сенник. Той осигурява добра сянка, но в най-силните слънчеви часове можеш спокойно да добавиш тентата от комплекта за допълнителен комфорт и максимална защита на твоето бебе. Когато съчетаеш разходка в парка с пътуване с кола, последното нещо, за което ти се мисли, е как да събереш количката. При Ivy 2.0 Vintage не е нужно да махаш седалката. Просто сгъваш рамата с нея и всичко се прибира лесно в багажника. Това е то. Ivy 2.0 Vintage от Руан. Виж в нашия магазин Слънчице или на moebebe.com.